Скъпи брати и сестри, да не оставим, че тази нощ ще мине и утре пак ще бъдем същите. Ние имаме една голяма роля, една голяма отговорност пред цялото човечество. Ние сме християни, тези, които носят надеждата, защото носят в Христа в себе си, който Той е надежда. Мислете малко, какво е живота на човека без Бога, живота на човека без възкресение, свързани на този свят, без никаква надежда. Можем да бъдем най-богатите, можем да имаме всичко в живота, най-умните, но не накрая, какво ще сме? Но Бог мисли за нас нещо друго много по-велико, което не е свързано само с този свят. И го показа, когато се качи на креста, за да умира за нас и да възкресне за нас и с нас. Ето, от утре продължаваме да кажем, че Христос възкресне. Това човечество, този свят има нужда от нашия вик, да даваме и ние тази надежда на всички. Да променим там, където липса надежда, да я даваме. Където е война, да носим мир. Където има конфликт, да даваме любов. Продължаваме и утре, да се радваме за тази нощ. Христос възкресе!